Здравейте отново от мен, Мартин Петров. И както винаги, тази видеодемонстрация е създадена с учебна цел. Авторът не носи отговорност за потенциални щети, нанесени от демонстрацията. Сега ще ви демонстрирам как можете да подслушвате SSL връзки или SSL хайджакинг. Преди всичко, трябва да сканираме своята мрежа и да си изберем потребител, на който да подслушваме SSL връзката. Ще използваме Nmap за целта. Избираме потребител с IP адрес 192.168.1.100, който копираме да се стои в буфера. Сега ще се подготвим за нашия SSL хайджакинг, като редактираме файл atcheader. Тъй като използваме iptables, ще редактираме тези редове. Записваме. Сега трябва да позволим форвардинг на пакетите. А сега да пренасочим с iptable с порт 80 към порт 10000. Сега ще изпълним спуфинг. Тук ще въведем IP адреса на нашия клиент, който предварително въведохме в нашия буфер. А тук трябва да бъде IP адреса на нашия gateway. В терминал 2 стартираме SSL strip с аргумент -A, -K и -F. -A, -K и -F. А в терминал 3 стартираме Ethercap, за да видим резултата от всичко това. Хайде сега да наблюдаваме машината на нашия потребител. Сега потребителят ще отвори сайт с криптирана връзка HTTPS, например Gmail. Въвежда примерно потребителско име и парола. Нека да погледнем Ethercap в нашата машина. Виждаме потребителското име и парола, които потребителя въведе по-рано. Всичко се вижда в чист текст, като се има предвид, че връзката беше реализирана чрез HTTPS. Всичко това се декодира благодарение на SSL strip. По същия начин могат да се подслушват и нормални връзки към страници, работещи на 80 порт. Сега потребителят ще отвори уебсайта arenabg.com и ще въведе примерно потребителско име и парола. Натискаме бутона влез. Отново ще се върнем на нашия Ethercap. Тук отново виждаме потребителското име и парола. Това е всичко от мен, Мартин Петров.